Здравейте отново, добре дошли. Благодарим ви, че сте тук с нас днес. Идеята на тези срещи е да си поговорим за това какво направихме последните 2-3 години дори, две правителства, макар и с по-къс хоризонт, но доста неща се случиха в България и то положителни за такова кратко време и въпреки сериозните кризи, през които преминава не само България, а въобще цяла Европа и цял свят. Нещо, което днес ще чуете, по принцип не намира място в медиите и в отразяванията. Тези неща много често остават детайл, но детайл, който за нас е изключително важен. Фактите и реалните цифри много трудно успяват да достигнат до хората и се създава едно усещане за че държавата не се намира на добро място и не се развива по начина, по който ви бяхме обещали преди 3 години. Днес се надявам да отговорим на голяма част от въпросите, които имате. През изминалата седмица и в Народното събрание също темите бяха изключително насочени към регион Стара Загора. На какво бяхме обаче ние свидетели? Един сюжет, който се разви по сценарии, който ние виждаме преди всички избори, видяхме го и преди местните избори. Хора, заети в енергетиката, бяха доведени в Народното събрание, проект на решение, което предишния ден се появи буквално за няколко минути и веднага беше гласувано в комисия, решение, което нямаше време да бъде обсъдено и да се търси подкрепа от всички, така че то да е работещо и дългосрочно решение. Просто нещо се появи в комисия, другите партии чисто популистски го подкрепиха. И това, което на мен ми направи впечатление, е, че колегите ми от Продължаваме промяната и Демократична България, те не се разделиха на за, против. Те дойдоха и единствен въпрос, който зададаха, беше това работи ли за тия хора. Това наистина ли ще им даде решението, което те очакват толкова време. Всеки парламент, преди всички избори, основното нещо са кой ще спасява мините и тецовете. Изключително много се политизира темата винаги и ние се опитваме, реално моите колеги са реално ангажирани с този въпрос и единственото нещо, което искаха да разберат е как това решение да го направим работещо и дългосрочно. Нещо, което тези хора наистина очакват. В крайна сметка отново се изсипаха едни 250 милиона, започна наддаването, на което бяхме свидетели в 47-то Народно събрание. Тогава се надаваше за компенсиране на небитовите потребители. И един през друг парламентарните групи се надпреварват да кажат кой е спасил и кой е решил проблема. За нас проблема остава, това решение не го решава. Дори нещо, което е основното ни опасение, че отново ще се окаже непозволена държавна помощ и това няма да стигне до хората заети в Мини Марица Исток. Нещо, което подкрепихме в това решение, е тези пари наистина да бъдат разходвани за дейностите, които са описани по рекултивация, възстановяване на тези терени. Наистина стремежа беше това решение да реално да даде нещо на тези хора, но така написано и 250 милиона буквално стигат заплати за няколко месеца. Така че за нас продължава единственото решение и винаги се вижда, че опира решението до пари. Това са териториални планове, план за възстановяване, устойчивост. Тези средства наистина трябва да стигнат до регионите и до хората, които реално са засегнати. Виждаме, че плана за възстановяване, който беше одобрен, второто плащане ни идва отново. Проблем е една пътна карта, която беше сочена предишните избори като нещо, което ще затвори мините. Това са буквално десетина страници, които не затварят нищо, но тези десетина страници костват 1 млрд. 300 милиона на България в момента. Това е размера на второто плащане. И тези 1 млрд. 300 милиона, една голяма част от тях бяха отредени именно за възстановяване на тези терени.
Впоследствие в решение на Народното събрание се записа, че няма да се създава дружество за възстановяване на терените и тези пари отново ще трябва да дойдат от бюджета. Това са парите, които са пари, които ние сме платили като данъци и ние предпочитаме те да отиват за реални проекти по общини, градове, както е сега разписан бюджета. Отделно от това, нали, за да придобиете представа и за целия бюджет, за целия сюжет, пътната карта беше също внесена в последния момент в комисия, внесена от ГЕРБ СДС, които пък предишните избори разправяха, че ние с тази пътна карта ще затваряме мини ТЕЦ-ове. Сега те я внесаха в комисия, беше приета в комисия по енергетика. И какво виждаме в зала? Излиза Драгомир Стойнев, къса картата, доста артистично. И днес разбираме, че той е водач на листа в Стара Загора. Пътната карта нищо не закрива. Просто един сюжет, който трябва да убеди тия хора отново да припознаят някой спасител. Едни подхвърлени пари. Но ние виждаме картинката по друг начин. И именно това е нещо, което се опитваме вече 3 години да обясним, че региона искаме да се развива така, както се развиват регионите около Пирдоп, Аурубис. Там се обявяват големи инвестиции, там също има големи екологични изисквания, но се върви напред и те имат едни от най-големите възнаграждения в цяла България по всички статистики. Така че сега ще дам думата и на Асен Василев, когато си говорим за данни, статистики, цифри. Днес на фона и на цялото говорене Fitch обяви, че България запазва кредитния си рейтинг, няма нищо страшно, единственото нещо, да, положителна е перспективата и България върви на прав път. Единственото, което ни спира пред влизане в еврозоната е именно това, че нямаме стабилно правителство. И именно затова се надяваме в този процес предизборен да всички да вземат своя избор на база факти и цифри, а не толкова на едни пиратки, които се хвърлят всеки ден и трябва да отклонят общественото внимание. Заповядай. Здравейте от мен. Първо искам да ви благодаря, че сте тук с нас, въпреки хубавото време и въпреки, че е събота следобед и върви Левски ЦСКА. Знам, че не е берой, може би мъжката част от компанията не се интересува толкова много от матча. Много хора са ви говорили много неща. Аз затова искам да ви говоря в числа. И числата не са наши, числата са на Евростат. Защото ако искаме да видим къде сме, трябва да погледнем реално какво се е случило, а не медиите какво ни обясняват. И сега да видим. Това са първите числа, които искам да ви покажа. Това е много сложно нещо като заглавие. Опа, момент. Да върнем назад. Не, много преминахме. Тук ли бяхме? Момент. Къде? Само да върнем числата обратно. Това е брутният вътрешен продукт на глава от населението през покупателна способност. Най-грубо казано, това е колко сме богати като държава. Това са всички стоки и услуги, които произвеждаме в държавата, дали е ток, дали са въглища, дали са подстрижки, дали е услуга в библиотеката. Спрямо това, което в Европа се произвежда средно. 2009 година сме били общо, като богатство, на 44% от средноевропейското. 2020 сме били вече над половината, на 54%. За горе-долу с процент на година сме наваксвали. 2023 сме на 64%. Евростат. Не е Асен Василев. Тоест, за последните 3 години, въпреки кризата, въпреки войната, въпреки енергийната криза, която вие видяхте, реално сме наваксали толкова, колкото за предишните 10 спрямо средноевропейските
средноевропейското богатство, това не е за доходите още. Държавата какво може да си позволи? Да харчи. Защото ако го произвеждаме, може да си позволим да го харчим. Това нещо как изглежда като заплати? 2009-та, някои от вас си спомнят, някои от вас не са работили още, средната заплата е 600 лева. 2020-та е 1300. 2023-та средната за годината е 2100, в края на годината е 2300. И сега много от вас ще си кажат, да, дема инфлацията. Предполагам, колко от вас ще си кажат, да, дема инфлацията. Нали така? Всичките. Така. Инфлацията за този период, ако само трябваше да приложим инфлацията на тази заплата, тя щеше да е около 1800. Тоест, инфлацията изява половината от това увеличение. Другата половина е реално, и това пак не го казвам аз, казва го Евростат. И 22-ра бяхме с най-бързо растящите заплати, като се махне инфлацията в целия Евросъюз. 23-та бяхме втори след Хърватска. По най-бърз ръст на заплатите, като махнем инфлацията. С това не искам да ви кажа, че сме забогатели, просто искам да кажа, че наваксваме малко по-бързо. Иначе сме си още горе-долу на 2/3 от средното в Европа. Ако гледаме спрямо Германия или Франция, сме на половината. Средната пенсия. 288 е 2009-та, средната. 382 е 2020-та. Горе-долу по 10 лева на година. Някои години с по 2 лева и 30 стотинки е увеличаване. Средната 23-та е 788, от 1 юли става на 883. Ако сложим инфлацията, пак горе-долу трябваше да е на 500 лева от инфлацията, останалото е отгоре. И всъщност това, което се случи тук още и преди инфлацията, е, че имаше 1 милион човека 2021 година, аз като станах министър на финансите, които получаваха пенсия 250 лева, а линията на бедност беше 370 лева. Тоест, те бяха 120 лева под линията на бедност и трябваше всеки месец да решат дали да си купят лекарствата или да си купят хляб и кисело мляко. Това си беше един истински геноцид на тези хора. В момента линията на бедност, сега ще ви покажа и минималната пенсия, мисля, че имам, нямаме. Линията на бедност в момента е 500, ето е къде, 526 лева е сега, а пенсията от 1 юли ще стане 580. Тоест тези хора пак не са забогатели много, но вместо 120 лева под линията на бедност са 50 лева над нея. Тоест избора между лекарствата и хляба и киселото мляко е станал малко по-лесен. Това може би не са резултатите, които всички ние искахме. Но е доста голяма промяна спрямо там, където бяхме. На фона на 5 правителства, световна криза, война, инфлация и реално управление, където ние сме управлявали 9 месеца плюс още 9 месеца, горе-долу година и половина. Това не ви го показвам, за да се хвалим. Това ви го показвам, за да си дадем сметка за нещо много важно. И то е каква финансова политика се водеше и каква финансова политика се води последните 3 години. Защото тя е фундаментално различна и всъщност една от големите разлики, които ние имаме с всяките видове икономисти и специалисти, това ще свой с Николай Василев и с всички тия, които от сутрин до вечер ни плюят по телевизията, е, че те искат да водят тази финансова политика. А ние искаме да водим тази.
И това се вижда най-добре през коефициента на неравенство. Средно за Европа е 30. Ние 2009 година вече сме доста над европейското неравенство. Единствената страна, която влизайки в Евросъюза, неравенството се качва. Което какво означава? Всичките пари, които ни дават от Европа, за да оправим неравенствата, за да се развият регионите, всъщност ги задълбочават. Тук сме вече на ниво Латинска Америка. Неравенството в Латинска Америка, икономическата политика в Латинска Америка, какво значи? Много пари отиват при малко на брой хора и фирми. Голямата маса от хора са бедни, под линията на бедност. Който не му харесва, емигрира. Латинска Америка емигрира в Щатите, България емигрира в Европа. И за този период, от 2009 до 2020, имаме 1 милион човека, които са емигрирали. И са напуснали страната. 2021 започнахме да обръщаме посоката. Сменихме финансовата политика да е европейска. С по-малки неравенства, повече грижа за по-бедната част от населението, без да се дигат данъците на хората, които печелят добре, и на фирмите, които печелят добре. Това е много важно да се каже. Имаме още много път да извървим, докато стигнем 30% в Европа или 25% в една Чехия. Но ако се върнем обратно в този тип политика, само ще се задълбочат неравенствата. И пак ще тръгне емиграцията и всичко останало. 22-а година за първи път има една статистика, която за мен е може би най-истинския измерител. За първи път 22-а година имаме 8000 човека повече, които са се върнали в страната, спрямо тия, които са напуснали. Българи. Тук не говорим за чужденци, емигранти и така нататък. Днес и го има като българи. 8000 българи повече са се върнали, отколкото са напуснали 22-а година. Не е много, няма да оправи проблемите, но показва, че има някаква промяна. Постоянно ви казват, нищо не свършихте. Колко от вас това са го чували? Ти от промяната дойдоха и нищо не стана. Така. Нали? Ама нон-стоп. Ама нищо. Всичкото е от Байтошево време и тук там е Бойко оправил някоя магистрала. Иначе ние нищо не сме направили. Ми ще започна с няколко неща, които свършихме. Безплатни учебници до 12-ти клас. Преди това в гимназията хората трябваше да си купуват учебниците. Не е много. 9-ти, 10-ти, 11-ти и 12-ти клас трябваше да си купуваме учебниците. Не е много. За много хора може би това е голямо чудо, но има едни семейства, които са около линията на бедност, за които това всъщност е истинска помощ. Данъчните облекчения за работещи родители. Аз ги заварих 60 лева на дете на година. И ги направихме 600 лева на дете на година. За да може родителите, които гледат деца, работещите, които са си платили данъците, не чакат само на помощи от държавата, а реално са работили, платили са данъци и ги вземат тия пари обратно. Ако си говорим как може да помогнем на родителите и да имам повече деца, това е един начин да им помогнем. Да имат пари да си ги гледат тия деца. Да им върнем техните пари, които са дали като данъци. И вместо да ги дадат на държавата, да ги ползват за децата си. Тази година, вместо до 7 до 14 години, децата малко ползват безплатен транспорт. Още едно малко облегчение. Учителите. В момента да си учител е добре платена, престижна професия. Даже доколкото чувам на места с връзки искат да стават хората учители. Спомнете си само преди 10 години, че нямаше учители. И това е първа стъпка към това да имаме добро образование. Трябва да имаме добре платени хора, които имат себеуважение. Не е достатъчно. Следващото трябва да се оправят програмите, трябва много неща да се учат в училище. Ама ако нямаме учители, които и други неща да направим, няма да станат нещата. Здравеопазването. Колко от вас си спомнят
преди 2020 година са чували няма направления. Не мога да си направя изследване. Спомняте ли си ги тия времена? Последната година, две да ви се е случвало? Случвало ли ви се? А? Пак ви се случва? Добре, защото това, което виждаме, че много хора всъщност нямат проблеми с направлението като цяло, защото реално дадахме много пари за извънболнична помощ и за тестове. Може би е нещо специфично или може би вашия лекар е леко специфичен. Моля? Да. Някой път има, някой път няма, така ли? Да. Ами това, което направихме, драматично увеличихме лимита и вече с направленията като цяло е по-добре ситуацията, нека така да кажа. Опа, защо мърдаме толкова много? Нещо въртя слайдовете без да искам. Дадохме доста повече средства за педиатри. Дигнаха се педиатричните пътеки. Имаше градове, които бяха останали без педиатри. Областни градове. Инвитро процедури. Пуснахме сега за първи път този бюджет. Ако си в отдалечен район, нямаш достатъчно пациенти, да ти са по-скъпи, по-добре платени пациентите и пътеките, така че да имаме и там лекари, особено в планинските райони. Това, което се чу, защото засегна много хора, лекарствата за кръвно и сърдечно-съдови заболявания с намалено или нулево доплащане. Всичко това са едни малки стъпки на подобряване. Не е някаква драматична промяна да се е променил здравеопазването. Но искам да ви разкажа примерно за това с безплатните лекарства, че най-последно стана. Всяко едно такова нещо отнема стотици часове работа и бутане и борба с една машина, която не иска да го направи. И сега ще ви дам пример с безплатните лекарства. Идеята на безплатните лекарства е, че 600 000 човека, ако си пият редовно лекарства за сърдечно-съдови заболявания, ще са по-здрави, няма да има нужда от толкова стентове, няма да има нужда от байпаси и така нататък. Сметката за това нещо, за цялата година, за всички хора е 45 милиона лева. Увеличението на бюджета на касата тази година беше 1 милиард лева. Общият бюджет на касата е 8 милиарда. Тоест, тия 45 милиона от хеликоптер не се виждат в бюджета на касата. И да не говорим, че за самата каса е по-евтино тези хора редовно да си пият лекарствата, вместо след това да плащат за сърдечно-съдови операции, които са доста по-скъпи, защото част от тях ще отидат на операция, ако не си пият лекарствата. Първо казаха, няма пари. Познавам ви бюджета, имате пари. Само резерва ви е 200 милиона, тия 45 ги имате със сигурност. После казаха, добре де, имаме пари, ама ако не стигнат в края на годината, викам, при 1 милиард увеличен бюджет спрямо миналата година, тая годината не ви стигнат парите, малко вероятно, ма не, ние трябва да сме сигурни. Към добре, написахме им писмо от Министерство на финансите, че ако не им стигнат парите в края на годината, от бюджета ще се извадят тия 45 милиона, ако в техния не стигнат. Един месец. Разговори. След това казаха, ми пак не може да стане. Викам, защо, нали се? Парите ви бяха. Ами не, сега имаме проблем, че част от фирмите, които предлагат такива лекарства, ще се откажат и ще излязат от пазара. Викам, защо? Защото им ги плаща касата вместо човека, пациента. На същата цена. Не сме им намалили цената. Защо ще излязат от пазара? И ми така ни казаха. Викам, добре, доведете ги тия фирми. Говорихме, не излязаха от пазара, този проблем беше решен. После, ама то съвета по реимбурсация трябва да определи кои лекарства, как, защо, то е сложно, трябва да сменим системите, трябва да кажем на аптеките. Викам, това ви е работата. 3 месеца. Дадахме пак, сбъркахме тук, 3 месеца за това. Това, което искам да ви кажа е, че цялата администрация, цялата система на държавата е направена така, че тя да работи по стария модел. Много пари да ходят на малко на брой хора и фирми, а всички останали
да стоят бедни. Ние сме държавата с най-голямо доплащане за здравеопазване в целия Европейски съюз. Тоест, нашите пациенти най-много си вадят от джоба, освен това, което плаща касата. И това с лекарствата е една малка стъпка. Има още много неща, които трябва да се случат. Като се опитахме да направим така, че да има търгове за всички болници, които ползват пари от касата, като купуват лекарства или консумативи, ГЕРБ и ДПС го блокираха. Сега Европа го иска от нас пак за трети път и почва наказателна процедурата. Четвъртия път може би ще го прокараме. Но в момента, защо това е важно, има болници, които купуват, държавни болници купуват на 5 стотинки, частни болници купуват на 5 лева едно и също нещо. И касата го плаща на цената, на която е купено. Едни 200-300 милиона така изтичат всяка година. Защото частната болница не си провела търг. Това с минималните заплати на лекарите и медицинските сестри го борим трета година. Първия път го направихме през касата. Българския лекарски съюз беше много щастлив, сложи се в договора. Знаете ли кой го спря? Шефовете на държавни и общински болници го атакуваха в Висшия административен съд и казаха, не искаме да вдигаме заплатите на нашите служители. Заведоха дело. След това прокарахме закон, който да позволи на касата това да го направи, да не е само самоинициатива през договора. Направи се и в момента не се изпълнява, защото няма санкция. И кой е против това да има санкция? Пак шефовете на държавни и общински болници, не на частни. Защото частните така или иначе плащат. И сега ми кажете, вие сте шеф на държавна болница, имате пари да вдигнете заплатите. Защо ще се борите срещу това? Питах го този въпрос. На мене ума ми не го побираше. И знаете ли какво се оказа? Че те ги държат на ниски заплати и след това всеки месец, в зависимост от това дали са послушни, не са послушни или правят каквото искат, им пускат доплащания, бонуси. Вместо да им оправят заплатите, хората тия пари си ги получават по право, а не защото шефа на болницата така е решил. Тоест парите са там, просто не искат да им ги дадат. Моля? Това е друг проблем. Тук говорим за да се оправи заплащането на лекарите, медицинските сестри в съществуващите болници. Това, че болници са много и има една карта, която трябва да се направи и всякакви други проблеми имаме в здравеопазването. Значи, нашето здравеопазване е добро в големите градове, но ако си на 20, 30, 50 км извън града, нямаш достъп до здравеопазване. Много трудно можеш да стигнеш. Това е един от основните проблеми. Няма достатъчно специалисти, което може би има нещо общо с това, че не им плащаме, нали? Как да има специалисти, като ти не му гарантираш нормална заплата? Знаете ли колко е минималната заплата за лекар заложена по това? 2000 лева. Ако върна някакво слайда назад, средната заплата в страната е 2100. Тоест, ние казваме, лекарят трябва да получи поне горе-долу малко под средната заплата. Не мисля, че е някаква драматично изискване за това да има специалисти в болниците. За инфраструктурата. Спомняте ли си колко ни се смееха за 5-те моста на Дунав? Предполагам и на маса на вас са ви казвали, обещаха ни 5 моста, па нищо не се случи. Третия мост е договорен и има еврофинансиране. Това е моста, втория мост при Русе. Четвъртия мост в момента се договаря при Силистра. Още няколко години ще се договорим и за петия. Но ако не го работиш това нещо и ако не го искаш, то няма се случи. Какво беше? Една лъжица асфалт не са сложили. 30 км магистрален път са пуснати последните 10 месеца. Това число е първата магистрала в Северо-Западна България. Още 70 км в момента се строят и до края на година трябва да се пуснат. Отпушихме най-накрая след всички саги с Еврокомисията Струма, така че да може да се отпуши надолу към Гърция и се довърши магистралата. Договаряме в момента нещо, което е важно тук за региона,
вертикалния коридор Александрополис, Маказа, който ще мине от тук нагоре през прохода на републиката, Велико Търново, Русе, магистрал. И ЖП коридор, който от Свиленград трябва да мине горе-долу, как се пада, Симеонов град, Нова Загора и оттам да продължи нагоре до Силистра. 160 км в час железница. В момента се строи железния път, връзката Пловдив в Стара Загора, така че всъщност да имаме 160 км в час да може да се поддържа от Пловдив до Бургас по цялото трасе, както имаме от Пловдив до Свиленград в момента. Това бяха все забатачени проекти, които нямаше проект, нямаше разрешение за строеж, бяха дадени едни пари в аванс и така нататък. И докато се развържат, от не едно известно време, но като се развързаха, в момента всичко е финансирано и върви. Същото нещо е и с общинската програма. Аз не знам в Стара Загора какво сте си избрали като общински проекти. Имате 50 милиона тази година за общински проекти. По право, по бюджет. Общината е сложила проекти, които са важни на базата на това, какво кмета е решил. И всяка община в страната, всичките 265, на база на населението, имат бюджет, могат да си подадат проектите и не трябва да ходят при финансовия министър или при министър-председател или еди къде си да ходят, за да се молят за пари. Имат ги по право. Значи това гербаджиите ги вбесява. Ама наистина ги вбесява. Защото те са свикнали, ти ела сега тук да се помолиш, какво ще ми дадеш обратно? Нали, това е основният въпрос. А сега всички общини, в бюджета им е записано колко пари имат, и имат право си ги получат и не трябва да дадат нищо обратно. По съвсем различен начин, да не говорим, че размера е повече, значи за Борисов три кабинета са подписани 283 проекта на стойност около 500 милиона за общините. Тази програма е на стойност 4 милиарда. С 265 общини, над 2000 проекта. Така че всяка община да има пари да си оправи. Кой тротуар, кой ВИК, кой лампи, кой паркове, кой междублокови пространства, каквото е важно на общината. Имаме общини, които искат да строят като Пловдив два стадиона, това са двата най-важни проекта. Имаме общини, които искат да строят зоологическа градина. Каквото са си решили хората в общината, това си строят. И си е работа, разговор между местните хора и местния кмет. А, това вече си е разговор между хората в общината и местния кмет, както казах. Нали, няма задължение наложено от централната власт как да се избират проектите. Която община, каквито проекти са и важни, ако кмета избере проекти, дето не са важни за хората, предполагам, че хората това няма да го забравят. Нали? Има механизми, има общински съвет, който може да вземе решение, има граждански организации, които могат да отидат да кажат на кмета защо ще харчим пари за това вместо за онва. Нали? А, казвате и няма ефект. Да, еми... Рецептата е, като дойдат следващите кметски избори, като не чуват, да започнат да чуват. Ми, това е истината. Значи, това, което може би трябва да си дадем сметка, е, че тия процеси отнемат време. И те отнемат време, защото ние като общество се учим как да контролираме хората на власт, а не да ги приемаме като цар, нали, който казва какво ще се случва. Ето сега, когато проектите са публични, когато има средства за всяка община, кмета не може да каже, аз отидах и това го уредих с министър-председателя и нищо, че е кьопа в проекта, поне някакви пари дойдоха. Сега парите ги има по право. Те са дадени в бюджета, ясно е колко са, зависят от броя жители на общината. Оттам нататък вече отговорността си отива тук. Кои са проектите? И не може да се оправдаваш с някъде, София, пари няма и така нататък и така нататък. Това е промяна в начина на водене на финансова политика. Да стигнат парите до всички общини на обективен критерий и да им дадеш право те да си решат какво им е важно. Точно, за това говорим, без да се връщат.
Давайте. Кажете. Да? Зависи от кмета. И ще ви кажа абсолютно директно, защото всеки кмет, зависимо от това колко хора има и как се управлява бюджетите, дава различни пари. Но това, което ние, може да ви кажа, тази година договорихме с Националното сдружение на общините, всички общини, пак спрямо размера на общината, да им се дадат около 50 милиона лева, което щеше да им позволи да вдигнат заплатите средно с 10%. Пак на всички общини. А не да ги делим на тази, онази и така нататък. Мога да ви кажа, примерно в Благоевград, защото си говорихме там, общината е в доста тежко състояние, кмета беше при нас, горе-долу са на 1500 лева средно. За този тип позиция. А вие сте на минимална. Да. Но тук, е, тук ви държат ги тези хора на минимална заплата. Иначе имате много сериозен дебат да направите с кмета за общинския бюджет. Това е което мога да ви кажа. Защото държавната субсидия за общините се раздава последния начин. Има си формула за субсидия, която е на базата на това колко е голяма общината, колко пътища има, какво трябва да поддържа и така нататък. Отделно се дават за дейности за здравеопазване, за образование, спрямо броя ученици, деца в детска градина и така. Пак на еднакъв стандарт. След което се дава капиталова субсидия, която е на база големината на общината и субсидията за тези проекти по общинската програма. Тоест всичко е абсолютно обективно колко пари отиват в община Х, колко отиват в община Y. Не го решава някой горе да каже, тая община ми харесва, тая не ми харесва. Общинските бюджети, това, което държавата субсидира, е по формула. Не. Това е... Конституцията е казала местно самоуправление. Ние даваме тези средства, ако те са целеви, примерно за детски градини, могат да ги харчат само за детски градини. Ако са за училища, само за училища. Има една изравнителна субсидия, която не е целева, капиталова субсидия, която не е целева, нали? Те си избират проектите и оттам нататък кмета решава с тези пари какво да прави. И си гласува Общинския съвет бюджет за общината. Така че там в момента трябва да се огледа общинския бюджет как си харчи парите. А пък ако ги е дало на частна фирма да прави тези дейности, колко пари се плащат на частната фирма, па тя колко пари плаща на хората, които ги вършат. Но това е част от това, което започва се променя, че не е някой от центъра да казва направи това. Центъра ти дава права и ти дава ресурс по формула. Контрола на местната власт е тук през Общинския съвет. Ако харчат неправомерно, има друг контрол. Влиза Държавна финансова инспекция и така нататък. Но това само ако са нарушили закона. А иначе, какво е важно за общината, зависи от кмета и Общинския съвет. Ама хора... Аз това го разбирам, че в момента не ви харесва. Обаче много по-лошо е някой от София да се опитва да казва на община Стара Загора какво да направи. Да. Да. Добре. Обаче вашия кмет слуша някой друг. Ще стигнем до там. Кирил ще говори и сега след малко до там. Точно така. Добре. Няколко още само неща ще кажа. Да. Така е? Прав сте.
Трябва да има прокуратура. Ама още по-добре и разследване да има преди тая прокуратура. Да, абсолютно сте прав. Няколко неща само искам да кажа. Армията толкова с пари не е виждала от Байтошово време. И това е важно, защото ако искаме да имаме истинска армия, трябва да инвестираме в нея. Не може да чакаме, че някой ще дойде от някъде да ни спаси, ако някой ни нападне. Има една много хубава българска приказка. Спасението на даващите се е в ръцете на самите даващи се. Ще отнеме сигурно 15 години инвестиции това да стане истинско. Защото отнема време и като не си инвестирал 20-30 години в едно нещо, не можеш за една година да го вдигнеш обратно. Но тази година бюджета за армията е над 4 милиарда лева. Завари го 21-а година на под милиард и половина. Три пъти се увеличил. За културата дадахме пари. Сега ще видим дали ще ги използват добре. Бюджета за култура го заварих на 200, в момента е на 500 милиона лева. Опитах се да се преборим, поне да се дават срещу някакви резултати. Колко човека са посетили събитието и така нататък. Голяма битка беше, искат да си ги раздават на най-та бройка и квадратен метър. Но поне половината се преборихме в бюджета, че ще бъдат за резултати, а другата половина ще си останат по най-та бройка и квадратен метър. И в ЖП-то дадохме страшно много пари. Но няколко неща, които постоянно ви облъчват от телевизора, как всичко това е направено с заеми, загробили сме децата и всички ще умрем следващата зима. Така. Първо, никога не ви казват числа за това нещо, защото числата не работят тяхна полза. Бюджетният дефицит миналата година е 1,9%. Средно в Европа е 3,5%. 20-та година, последната година на Борисов, е почти 4%. Така че бюджетният дефицит е два пъти по-малък от последната година на Борисов. Дълга към брутния вътрешен продукт, т.е. нали, колко имаме дълг спрямо колко произвеждаме стоки и услуги в страната, 24% е 20-та година, последната година на Борисов, в момента е 23%. Даже малко е паднало. И всъщност, причината за това е това, което видяхме на най-първия слайд, че ние всъщност като държава спрямо средно европейското ниво сме наваксали едни 10%, т.е. произвеждаме повече стоки и услуги, по-бързо растем от Европа. И съответно има повече пари, които могат да стигнат и за социални плащания, и за инвестиции, и за всичко това, без да се вдига дефицита и дълга. Но по-важното от това, че наваксваме, е, че тези пари стигат до повече хора. А не седят само в една малка група хора и фирми. И постоянно ще ви казват, че това не е устойчиво във времето, защото как иначе да кажат на пенсионерите, ще ви върнем под линията на бедност. Защото искаме да дадем в края на годината на нашите фирми. Единственият начин да кажеш на пенсионерите, ще ви върнем под линията на бедност, е да кажеш ми то всъщност това не е възможно да се случва. Само в България. Във всички други страни в Евросъюза е възможно, България не е възможно. Това е какво си купуваме. Защото колко е забогатяла държавата, по-абстрактно. Колко си купуваме спрямо средноевропейския потребител. Били сме на 45%, 20-та сме стигнали на 57%, сега сме на 68%. Грубо казано, спрямо средния европеец, ние може да си купим 2/3 от нещата, които средния европеец може да си купи. От апартаменти, през коли, през подстрижки, през домати, сирене и кашкавал. И защо ви го показвам това? Тези 68% не са точно 68%,
Те са 67,9 според Евростат. Малко по-малко. Унгарците 23-та година са на 67,8. За първи път по една икономическа статистика не сме последни. Края на 24-та, живот и здраве, както е заложен бюджета, тая разлика ще се увеличи. И ще ги минем и най-вероятно и по първата. И когато тази първа статистика, колко сме богати, тук като стигнем 70%, Литва, Латвия, Естония, преди това Ирландия, Испания, това е момента, в който хората, които са напуснали по икономически причини, почват да се замислят дали ни им е по-добре да се върнат вкъщи, пак по икономически причини. Не защото държавата им казва елате си обратно, а защото тук може да си намерят работа, която в крайна сметка да живеят по-добре с нея. Наваксали сме 10% за 3 години. Имаме да наваксаме още 6-7 преди този процес наистина да се отключи. Големия проблем обаче на тези 6-7% е, че това, което с пари може да се направи, в голямата си степен е направено. Има още какво може да се добута, но то е направено. И сега трябва да почнем да правим качество. Примерно, за да дигнем качеството в училище, трябва да сменят учебни програми, но трябва да има и читави директори и учителите да не се назначават на база той от тая партия, той от тая партия, да са на база кой е най-добрият учител. Което означава честни конкурси. Честни конкурси за директори, честни конкурси за учители, честни конкурси за директори на болници, така че най-кадърните да печелят, а не тия, които са от ПП, или тия, които са от ГЕРБ, или тия, които са от ДПС, или са от БСП, или там от която и да е партия. Ей, Богу, като казахме честни конкурси, това е причината да нямаме правителство. Целият този договор, дето беше, той беше за това как да се правят честни конкурси. За регулаторите как се правят честни конкурси, за съдилищата как се правят честни конкурси, за службите как се направят истински честни конкурси и насякъде надолу как се правят честни конкурси по администрацията. И това е момента, в който те казаха, а кой ги контролира? Процеса го правим така. Давам ви пример. Ако събеседването е публично и се публикува в интернет. Ако тестовете са теглят, както се теглят за матурите, нали, в деня на конкурса. От там 1 000 000 теста. След това, ако има машинна обработка, се проверяват. А не някой с химикалче. Нали, ако е тест. Всичко това, ако е публично, и ако комисията не се назначава от един човек, а има няколко човека, нали, контрол граждански вътре да има, примерно да се вкарат в комисията директори, които са вече пенсионирани, но целият град ги знае, че са били добри директори в комисията, ми те няма да допуснат некадърни хора. Нали, има как да се построи това нещо като процес да се построи. Ама няма желание. Ама това ни е всъщност в момента голямата битка там е това. Следващата стъпка да тръгнем напред е да тръгнем през смяна, икономистите му казват, на институциите. На начина по който работи системата. И това ни е голямата битка. И голямата битка, за съжаление, в момента изглежда така. Горе-долу 1/3 от страната иска да станем нормална европейска държава, системата да работи по този начин, с честните конкурси, икономическата философия да работи по този начин, парите да стигат обратно до хората, да се намаляват неравенствата, да не се краде, да вървят нещата по-добре в страната, пак по формула и по право. 1/3 от страната искат латиноамериканския модел. Моите хора,
малко хора да вземат парите, да се нагласяват, нали, на база кой познава, кой на кой каква услуга прави. Това е латиноамериканския модел. Горе-долу една трета са там. И една трета искат промяна, ама искат промяна по руски модел. Нали. Един бащица, който да е справедлив, да раздава правосъдие навсякъде, всичко да подрежда и ние, нали, само да казваме много благодарим царю. И затова е много лесно да има блокаж. Защото тия три неща са несъвместими. Много лесно е да има блокаж. Много е трудно да подкараш в някоя посока колата. И всъщност нашата битка, ако я погледнете последните три години, е да подкараме колата към Европа. Икономически я поподкарахме, защото и петте бюджета бяха наши, де-факто, които бяха приети. Независимо от различните кабинети, те трябваше да изпълняват наши бюджети. От гледна точка на честните конкурси, на хартия, до към декември месец го докарахме. Хартията горе-долу правихме законодателство, наредби, така. В момента, в който казахме, сега тая хартия да я приложим наистина, и падна правителство. И всъщност, защо ви го разказвам всичко това? Не за да се хвалим. За да си дадем ясна сметка, че докато нямаме мнозинство от хора, които искат да се движим към Европа, с честни конкурси, с такава икономическа и финансова политика европейска, ще бъде много трудно и ще трябва все някак си да се опитаме някой от другите да ги прилъжим по някакъв начин да подкараме в тая посока. В момента, в който те искат да ни върнат обратно към латиноамериканския модел или да ходиме към руския модел, ние просто казваме стоп и излизаме от властта. Мисля, че е уникално, че два пъти доброволно излизаме от властта. Ники Денков си подаде доброволно оставката. Ако не си я беше подал, може би още ще да има кабинет. Ма този кабинет, парламентът спря да работи януари месец, щяха ни набутат без да искаме в оне другия модел. И е много важно това, което искам да ви кажа. От 21-а година го казах, че ние имаме ясна посока. Ако ни погледнете програмата миналата година, тази година и тая от 21-а, тя е една и съща. Тя казва едно и също. Ние се борим за едно и също нещо. И бутаме в тая посока, с който ни се върже на акъла. Буквално. И в момента, в който видим, че се опитат да ни отклонят от тая посока, спираме, казваме до тук. Айде пак при хората да видим, ще може ли да съберем по-голямо мнозинство за тая посока. И искам, може би, накрая нещо, което е много специфично за региона, свързано с енергетиката, да кажа. 21-а година ние с Кирил дойдохме, още преди да имаме продължаваме промяната, преди въобще да са минали изборите, на които ние се явихме, тук при миньорите в Раднево. Те казаха, тук имаме една подписка да работят мините до 2050 година, до изчерпване на въглищата и така нататък. Ще я подпишете ли? И аз казах, да, но. И всички чуха дато и никой не поиска да чуе ното. Аз казах, да, защото ние трябва да се борим въглищата да работят докато могат, а не да ги закрием предварително административно. Това е дато. Ното. Им казах, че тази 2050 година, дето са е написали, е абсолютно нереалистично. Не защото ние ще ги закрием административно по-рано, а защото смени пазара. Никой не поиска това да го чуе. 2022 година. Същия разговор. Какви били тия фантасмагории, защо ни трябвали индустриални батерии на подстанциите? Еми сега видяхме, що ни трябват индустриални батерии на подстанциите. Защото има ток на минус 88 лева през деня, а вечерта е много по-скъп. И ако имаш индустриална батерия на подстанцията, събираш го през деня, връщаш го вечерта и ЕСО прави едни допълнителни пари. Да не говорим, че премахва смущения и всякакви други неща, които помагат за електростабилността на системата. А не като сега да сме най-големия смутител на европейската система и да плащаме глоби.
Проекта, който беше да тръгне истинска рекултивация на терените. Още 21-ва година беше заложен, 22-ра в ПВУ-то. Проекта, който беше да се направи комбинация с солари към всички тези големи батерии, на които ти трябва, като ще отваряш на подстанциите, трябва, нали, сериозна свързаност. Всичко това, което трябваше да започне да се случва, даже не 21-22, то трябваше да почне да се случва 15-16. За да може да има един нормален плавен преход. Всичко това не се случва по една единствена причина. Идват едни партии, лъжат хората, че това, което е било с въглищата, може да продължи завинаги. Хората им се връзват на акъла, защото искат да е така. Никой не обича да му се смени начина на живот и работата и така нататък. И им се връзват на акъла, но това, което не разбирате, че докато се опитваме да спасим въглищата, всъщност изпускаме възможността да се построи по нов начин цялата индустрия и енергетика в региона, така че да има също толкова добри заплати, също толкова хора, да е по-чисто и да работи това нещо. И да е по-евтино. И сега това, което слушаме, да се отмени ли цената за CO2 квоти в Европа. Някой вярва ли, че това ще стане? Ама седят и го разправят. Така, разбирам го. Но докато не кажем ясно това, което е било, няма да бъде занапред. И цялата тая енергия, която се опитва да върне миналото, да се впрегне в това, да построим истинско бъдеще. С истински идеи. Може след малко. Не, дайте ми още 30 секунди. Няма да станат нещата. И не казваме, че ние имаме всички отговори, но казваме, че трябва да почнем всички да мислим за отговорите, които не са още от старото. Питайте сега. Значи, първо да ви се представя. Йордан Стоянов се казва, миньор съм. Искам да го питам, нали, във връзка с подписката, която казах, че сте разписали, а защо разписахте и 40% намаляване от базисна година 19-та, при положение, че от Европа дават 90-та? Така. Директно ви казвам, колко е в момента намалението? В момента колко по-малко се произвежда ток? А ние вече тези 40% от 90-та отдавна сме ги реализирали. Точно за това говоря. И от 19-та сте ги реализирали. Вече. Тази година сте ги реализирали. Но и от 19-та. Но вие взимахте базус на 19-та, където имаше по-малко потребление на енергия. Аз ви разбирам. Това, което искам това, да ви кажа. Да кажете. Много е просто. Пазара пада така. За да договориш условия, ти казваш, ще намалим. Не административно, там ако видите, няма административна. Това е прогноза какво ще се случи. И то се случва, за съжаление, даже по-бързо от прогнозата, която се случва. Там няма задължение. Някой наложил ли административна мярка теца да не работи или мините да не работят? Когато нямаш конкурентна среда, как ще работиш? Ти си не конкурентно способен. Еми именно. Аз това се опитвам да ви кажа. При положение, че плащаш емисии. Да. И ще продължиш да плащаш емисии. Аз това се опитвам да ви кажа. Тези 40%, които ви ги показват. Ама вие стратегия направихте ли? Да. Каква ви беше стратегията? Така. Стратегията има три компонента, за които казах. Единият компонент е да започне истинска рекултивация, която ще отнеме поне 15-20 години всичко това, което е отворено, да се зари обратно. Което изисква същия тип умения на същото място. Втория компонент е да започнат да се търсят алтернативни комбинации. Едното е с батерии плюс фотоволтаици, което е най-евтиното в момента и се вижда между другото. Третия компонент е да дойдат 2 милиарда, които се разпределят Стара Загора, Кюстендил и Перник. Основното е Стара Загора, над 1,2 милиарда са тук, даже може би 1,5 милиарда, които да се използват на база общината, тук местните общности,
да решат как да се използват така, че се стимулира нов бизнес и да се помогне на тези хора да се преквалифицират, което не София централно да го наложи. Ние сме осигурили средствата от Европа, вие трябва да решите как най-добре да се използват. За това говоря. Точно. И още ще съкратят. Пак ви казвам. Но това... Ама мините не са... Тецовете тук не са единствената... Има го в момента. Гърците го строят. И го направиха. И работи. Да. Не само с батерии. Не само с батерии. Павеците се инвестират в момента. Никой не бърза да ги затвори, господина. Пак ви казвам, държавата ограничила ли е теца или мината? Дала ли един ден ограничение теца и мината няма днес да работят, защото ви е забранено? За кое? Да сменим пазара? Да сменим цената? В Европейския съюз. Така. Благодаря ви. Да, накрая ще дадем, между другото, всякакви въпроси, без да се притеснявате, удобни всякакви, така че изчакайте още малко. Готови сме, затова сме дошли. Всъщност, тук няма нагласени хора, няма хора с въпроси, готови сме да отговориме на всеки. Искам да ви върна обаче тук за малко откъде да се започна всичко и ще стигнем и къде сме в момента. И първо искам да ви благодаря, че сте тук. Защото вие сте от малкото хора, които въпреки тези 3000 статии, които горе-долу имаше за около година, или 300 статии на месец, които писаха срещу нас, не сте им повярвали. Или поне сте решили, че си заслужава да ни чуете. Аз вярвам, че в България все повече хора се пробуждат от това, което се случва по медиите. Много хора, дори днеска си говорих с едни хора в ресторанта, викат, ние вече не гледаме новини, защото усещаме, че ни лъжат непрекъснато. И това да можеш да прогледнеш е част от промяната, която трябва да се случи в България и вие сте хората, които сте тук, явно сте го направили, затова благодаря ви. Само да видим. Горе. Да, само че нещо не хваща. А? Така. А, тук. Добре, супер. Добре, сега, малко да ви припомня откъде стартирахме. Значи, нямахме опит. И те викат, така критиците ни, ама как може да влезете, да тръгвате да мислите да управлявате тази държава, като нямате опит, няма да се учите на нашите пари, тази България не може да бъде експеримент, чуваме го през цялото време. Ние, между другото, преподавахме икономика 15 години преди да започнем и да скочиме. И знаете ли защо скочихме? Защото 15 години във всички икономически модели, които преподавахме, виждахме, че България трябва да е много бързо растяща страна. Икономиката трябва да е една от най-бързо растящите икономики в Европа на база на фундаментални фактори. Част от Европейския съюз, това е най-големия пазар. Имаме достъп до море. Имаме интелигентни хора. Имаме топ 2% на България са едни от най-добрите в света. Имаме добри индустрии. Всичките формули, примерно на един от големите модели на Соло, който е един човек, който е получил Нобелова награда за икономика, всичките фактори са там. Една буквичка само липсваше. И това е администрация. 15 години ние преподаваме със Асен, че България има този потенциал на едни студенти, на едни лекции и казваме всичките фактори са там, само една администрация трябва да си оправим. И се почувствахме и двамата леко, аз лично почувствах страх. Какво ако цял живот си преподавам? Тези лекции, знаеме икономическите модели, и накрая се оказва, че никой не влезе и не скочи да оправи тази буквичка
А администрация в модела. И те казват, ама трябва да имате повече политически опит. Сега 2 години и половина след като сме влезли в играта, съм много благодарен, че не сме скочили в някои от съществуващите партии да придобиеме този опит. Леле, какви учители има в другите партии? Значи, аз само мога да си представя какво означава примерно 10 години да съм депутат на ГЕРБ, за да придобия политически опит, за да накрая да се опитаме да променим държавата. Ми, ти се пречупваш или си отначало зле? Защото ти трябва, шефът ти е Борисов. И ти на този човек трябва да му козируваш всеки ден, за да си издигаш по стълбицата. Или пък шефът да ти е Дуган и Пеевски, или шефът да ти е дори Корнелия Нинова. Как се придобива този опит? Така че аз разбрах, че български народ толкова му беше писнал от стария модел, че те казаха, дори без политически опит ще им дадем доверие. И ако си спомняте първите няколко месеца, и беше малко като медения месец политиката. Защото те въобще не ни брояха като фактор. И не ни спирах. Машината не се беше задействала срещу нас. И ние където и да погледнем, се шашкахме какви безобразия има. Тази бутилка от Кока-Кола, ако си я спомняте, в един язовир, който няма вода, в средата на едно поле, струва 2 милиона и 300 от нашите пари. И защо те 500 милиона бяха похарчили по този начин? Много просто. Ако карате по магистралата и ви друса, защото е некачествено, се фрустрирате и се ядосвате. Ако никой няма да отиде в средата на полето, да види този язовир, дали е пълен, дали е празен, и тази Кока-Кола бутилка, която се води сензор за измерване на нивото на водата. Ами тази банка, дето трябва да дава парите за малкия и среден бизнес. Ами аз си спомням още първата страница, когато погледнах, над 1 милиард бяха дадени на 8 човека. Да, един от тях имаше прякора вълка. Ама това ли са нашите пари? Там не искаме. На 8 човека да дадем 1 милиард. И ние бяхме просто, където и да се обърнеме, виждаме едно огромно, една разруха, една кражба, едно безочие. И казахме, това е сравнително лесно да се оправи. Толкова много не работи системата, че на бърза ръка, колко да е голяма България, ние сме 7 милиона човека, 7 милиона човека са 2 квартала на Истанбул или 2 квартала на Нью-Йорк. Това управление обикновено се случва с един кмет. Тук с всичките институции ще седнеме набързо, знаеме как, знаеме моделите, ще го оправим. И понеже в първите 2-3 месеца ни се случваха нещата, защото машината не беше заработила срещу нас, наистина си повярвахме, че може. Всъщност ние никой не подведохме тогава. Ние си казахме, тази България с целия потенциал сега ще отключиме и ще тръгне. И тук, ако само още, че явно не хваща, само извинявайте. Да. Къде? Да. Извинявайте, само да се върнем. Така. И тук, само 4 месеца след като влязохме в политиката, имахме кабинет. Аз си спомням още този ден. Този ден беше много оптимистичен. Казахме си, 4 месеца по-късно имаме управление, да, 4 партии в коалицията, но имаме управление, което ще промени България. И тук вече започнахме да виждаме къде сме реално стъпили и коя е властта, която не се вижда на тази картинка. Първото нещо, което ни се случи, аз това го разказах, колко от вас са гледали при Сашо Диков интервюто, за да се... Добре. Между другото, мога да го изпращате на всички, които много се чудат. Да, сега, това да си премиер и шефа на НСО да ти каже, че ти не може да си подбереш гардовете, въпреки че това е служба, която трябва да бъде към изпълнителната власт и към президента, е малко странно. А когато ти каже, че дори и да искаш, дори да му поискаш оставката, ти не можеш да го направиш, почва да се чувстваш, ама чакай, какво означава да си премиер, ако не мога да го направя това? Какво се случва? И другото, което си спомням, в същия този ден
Влизаме по министерствата, аз влизам в кабинета на министър-председателя и разбирам, че се е качил тока с 11%. Ама как в деня, когато се става новото правителство, да си качиш тока с 11%? Ми всички хора се интересуват от цената на тока. Нали, веднага ще кажете, ето те дойдоха на власт и им се качиха ни тока с 11%. И тогава разбрахме, че това не е на база на някой от нас, или на някой министър, или дори на някоя дирекция. Това е на независимия КЕВР. А защо независимия КЕВР точно на 13 декември? Нито е края на годината, нито е начало на месеца, нито е средата на годината, когато се преразглеждат цените. Защо точно този ден качва с 11%? И тогава почнахме да виждаме тази картинка. И някъде дълбоко в себе си, аз знам, че всеки един от вас, особено от тези, които са минали през 30-те години преход, а дори са били в повреме на комунизма, го разбират дълбоко, че има една паралелна държава, която съществува. Обаче, по-важното е, не, това, ако само това го говорим, ще кажете ми, да, ма ние го знаем от 30 години, те е ченгета, те са насякъде, ние знаеме, те управляват. Обаче, за да може да се смени и да направим промяна, трябва да видим точно къде са и точно как работи. И в тези две години тази карта на паралелната държава ни стана кристално ясна. И тя как работи? Първия стълб, пак не става. Така. Първия стълб, това е което всички виждат по телевизията. Тук имаме избори, парламент, министерски съвет, премиер. До тук добре. Тази част успяхме за 4 месеца да се качиме на най-високото място. Изведнъж обаче има едни служби, които от 20 години, от 30 години са нереформирани. И тези служби определят голяма част от процесите в България. Това, което ни се случи само на местните избори, зам шефа на ДАНС пуска една докладна, отворена, въпреки че това е зам шефа на ДАНС, към шефа на парламента, тя отива изведнъж във всички медии, в които се казва някой е заснимал кода на машините. Някакъв зам министър е направил снимка на кода. Всеки, който дори малко разбира от IT, може да разбере, че е някаква снимка на някакъв екран. Е абсурдно това да е снимка на кода. Но това се завърта. Дилян Пеевски извиква хората в Народното събрание, защото когато говорим за Росен Желязков, това всъщност беше изцяло негово желание. Изплашва този министър на електронното управление, който каза, да, и аз видях тази снимка. Скандала продължава и изведнъж 500 000 гласа стават невалидни. Айде на бас, че те 500 000 гласа не са от всичките партии. И след това КЗК ми КЗК определя всички обществени поръчки в държавата. Освен ако като загубите обществената поръчка, обжалвате къде? Във вас. Какво ако държите и вас и КЗК? Почвате да играете един пинг-понг между шефа на КЗК и шефа на вас. А ако и двамата от тези ги държите с, например, с един доклад написан от службите и този доклад има една папка в прокуратурата, нещата почват да се управляват с един мобилен телефон. Обаждате се и казвате, айде да пуснем за втория тур на местните избори, айде да ги пуснем машините, защото вече сме си взели общинските съветници. И примерно, само казвам примерно за тези, които гледат, шефа на вас, да примерно да каже, ми добре, пускаме го. И всъщност, координацията между всичките тези стълбове, за които никой от вас не гласува, никой от нас не гласува, е картата как се управлява тази държава, независимо от стълба на демокрацията. И чувството за псевдодемокрация идва от това, че този стълб е само един от петте. Ами медиите? Медиите как работят? Аз пак няма да кажа името, въпреки че при Сашо Диков той много се надяваше да кажа, но има едни независими анализатори, които са платени.
Не всичките, но много от тях са платени. И как работи? Примерно Асен излиза да говори нещо. Някой от ГЕРБ казва обратната теза. До тук добре. Медиите са дали на двамата думата. Следващите 10 независими анализатора казват мнението на ГЕРБ. И че Асен е абсолютно грешен. И един нормален зрител, който гледа двете гледни точки, казва, ах, тези лъжци от промяната. Това същото се случва и с мините, между другото. Абсолютно същото. Те, между другото, са същите и анализаторите. Само гледайте по телевизията сутрешния блок, кои са едни и същи анализатори. 20 000 лева на месец е цената на един такъв човек, да си го наемеш и да се появява по телевизията от време на време и да говори като независим анализатор. Аз затова бих препоръчал на всеки журналист, който има някакво чувство за неутрална журналистика, само да пита един въпрос. При да седне анализатора. Вие продавали ли сте услуга на някои от партиите, за които ще говорите? Ако каже да, да продължим, но да знаем, че е продавал такава услуга. Защото това, което се случва е, че едни хора се опитват да замъглят мнението на един голям брой хора през така наречените независими анализатори, а чувството за демокрация остава, защото и на Асен Василев са му дали думата, и на човека от ГЕРБ са, и примерно на Делян Добрев са дали думата. Само дето 10 човека след това са потвърдили тезата на Делян Добрев, защото тези независими анализатори го повтарят. И всъщност това, което им се случи на всичките тези, те се стреснаха. Те затова ни казаха в началото случайниците. Ние сме една от малкото партии, които можаха да дигнат толкова голям процент, които не са създадени от хората, които са позиционирани тук и координират тази система. И това ги изплаши. Това ги изплаши. Какво ако тези хора наистина почнат да управляват държавата? Леле, те спечелиха изборите. Трябва да ги смачкаме. Всъщност, преди да трябва да ги смачкаме, дайте да се опитаме да ги купиме. Още си спомняме, даже като служебни министри, се е говорил на някакви места, тези хора трябва да опитаме да ги купиме. А как работи купуването? Много е интересно. Купувате дори с малка тайна. Не трябва голяма корупция. Някъде, където е много безопасно, хоп, службите правят един доклад, хоп, отиваш при прокуратурата и оттук нататък загубваш независимост. И за тях на голяма изненада не можаха да ни купат. Следващия момент е да те стреснат. И тук няма да влизам в детайли, но всякакви неща ни се случиха тези две години и половина, които се опитват да те наведат и да си кажеш, абе, не си заслужава. За какво да си трова аз живота, да съм в тая игра, ако и без това не правя никакви пари, и вече има и някакви заплахи. Да, ама и това не можаха да направят. И тук вече стана проблем. И единственото, което им остана, е да ни заливат с помия всеки Божи ден. И тук са няколко само заглавия, които извадих, но представете си 300 статии на месец такива. Някой сяда, някой ги пише, някой ги финансира, някой ги пуска по различните медии, особено електронните медии. Значи, куриер на пица с кристали в Министерски съвет. Ама те са безумни техните заглавия. Какво означава пица с кристали? Защо трябва да е пица? Защо не е приемано наркотици? Защото като кажеш пица с кристали, това звучи популярно. И изведнъж почва всички да си говорят, пица с кристали. И почва да си викат, а ако можеш да направиш една снимка как карват Доминос пица в Министерски съвет, защото примерно сме стояли до 1 часа да работим и нямаме какво, не ядеме нищо друго, идеално. Даже по едно време толкова бяха нагли с тази статия, че дори човека, който носи пица с кристали, е същия убиеца на двете момичета в катастрофата. Те вече се чудат каква допълнителна информация да извадат. И всъщност това, което ние разбрахме, се опитват да правят, е за всеки техен истински компроматен скандал, трябва да направят огледален фалшив. Например, Барселона гейт. Има данни, испанската полиция дала информация. Там има опасност за Борисов. Трябва да измислиме нещо друго, свързано с къща. Читалджи гейт. Значи имаме Барселона гейт, ето сега имаме и Читалджи гейт. Имаме Турски поток, където сме похарчили 3 милиарда изцяло в контрол
на руснаците и абсолютно не в интерес на България, трябва да измислиме нещо с петрола. Лукойл. Левчето, от всеки литър отива левче при ППДБ. След това има пачки. Борисов с кюлчета и пачки чехмедже. Айде сега да измислиме пудел с пачки. Живко Коцев с пудел, Живко Коцев без пудел, пудел с пачки и след това да се говори за пудела с пачки и Борисов да излезе, който пачки вади, от пачки умира. Ама е безумно цялото нещо. Ама наистина е безумно. Но работи. Защо работи? Защото ако го повториш 300 пъти на месец и едни независими анализатори говорят това, и едни медии, които между другото се контролират от същите тези регулатори, също са окей с това. И когато водещия место да пита снощи, примерно, вместо да има въпрос, добре, кажете нетния резултат на правителството, какво се случи, примерно, с средната работна заплата, се пита, това с пудела и пачките? И ти казваш, ама чакайте, това е пълна лъжа, примерно, или ако има някакъв проблем да се разследва, дайте да ви кажа нещо друго. И те казват, не, по-важното е пудела. И всъщност, движейки се така, те изместват общественото мнение така, че една цел да имат. Не да се каже, че те са по-добри, а да се каже, всички са еднакви, всички са маскари, няма смисъл да гласувате. Е това, ако се успее да се продаде, те са напред. И сега, до тук това всичко го знаеме. Откъде идва надеждата? Защото аз не съм тук да се почувствате още по-песимистично към живот. Има надежда. Когато бях премиер, отидох, ако си спомняте, всяка година си има визита до папата. И човека беше прочел най-различни неща за нас и ми каза две неща искам да ти дам като съвет. Единият съвет е: не води всички битки едновременно. Не можеш да отвориш фронтове навсякъде, ще те обърнат. А вторият съвет беше: говори с хората по пазарите. Защото вие се опитвате да направите това, което техния ресурс да отива обратно при тях, техните пари да отиват обратно при тях, те са ви силата. Не можете да продадете вашите идеи през чужда дистрибуция, през чужди медии. Няма как да стане. Те ги притежават и те ще ги изкривяват. И тази кампания е абсолютно същата като съобщение, като желание и като мечта, къде трябва да отиде България, но я правиме изцяло от град на град на град на град. И знаете ли къде е надеждата? Надеждата е, че ако аз за вас знам, вие за това сте тук, защото вече ни вярвате, защото вече мислите, че това е пътя. Но ако всеки един от вас си даде задача да говори, или примерно да изпратите интервюто на Сашо Диков, на трима човека, за които не вярват. Абе, кажи, знам, че не вярваш, да, мислиш, че са лъжци, само го изгледай това. Или ние ще изпратим и тези презентации. Ако повече свободни хора решат и осъзнаят, че властта е при тях, тази старата система изчезва. Всъщност, големия страх за тези хора, ако нашата общност от 700 000 човека първо не се разпадне, а застане твърдо. Това ни е задачата на тези избори. На тези избори ние трябва да им покажем, че въпреки всичките усилия, нашата общност стои твърдо. Защото което научихме последните 9 месеца от тях, е, че те, като повечето мутренски организации, ако си силен, се съобразяват. А ако си слаб, изнагляват. Силата, която има значение, е единствено силата, която идва от хората. И когато хората осъзнаят, че ако имат 120, ако има един момент да има мнозинство, може даже да имат различни идеологии хората. Може да не харесват идеологията, че трябва да се дигат пенсиите. Може да искат да падат данъците. Няма проблем. Единственият проблем е властта да се премести от тези структури, за които не се гласува, в структурите, които се гласува. И един от така уроците, които научих от един от колегите от ДПС.
няма да му казвам името, за да не си споделяме разговорите, на някакъв интегритет да запазиме в тези разговори. Той каза, политиката е като фокус. С едната ръка я движиш, докато с другата взимаш. Да, мога да се сети такова. И сега, откъде идва надеждата? Ако повече хора разберат за този фокус, а този фокус реално се крие в тази графика, всъщност, това е фокуса. Докато гледате тази ос, тези четири работят и управляват. И, да. Точно така. Абсолютно. Даже за съжаление, не са двама, а един. Има един шеф с телефона и има един художествен артист, който е невероятно добър. Таланта му е невероятен, но за съжаление не взима решения. И ние осъзнахме, и тези две години и половина научихме много. Много шамари изядохме. Значи аз толкова шамари не съм изяждал през живота си. То беше отляво, отдясно, от всякъде, откъде ти дойде. Но вече първо знаеме тая картинка и второ знаеме една малка тайна между тях. Че Пеевски управлява ГЕРБ, реално ГЕРБ гарантира гласовете, за да може тази структура да бъде запазена, защото ДПС не може сами да вземат тези гласове, а ДПС гарантира, че докато ГЕРБ гласовете пазат тази система, тази система ще пази ГЕРБ. И буквално Бойко Борисов. Ето това е тайната между тези две. И ако ние сега почнем да биеме, и ние ще биеме, и ние вече биеме, по тази връзка, тази малка тайна, и ето, дори вчера се говореше, нали, даже един наш приятел каза, кой е лидерът на ГЕРБ, само че пред кой сложи хаштаг. Ние ще биеме там и ще казваме, готови сме да седнеме с всеки да преговаряме. Това е нашия договор, само че с дати, извинявайте. Реформи без дати, моля, нали, дайте да не се лъжиме. Реформи с дати, готови сме да седнеме, примерно, с ГЕРБ. Обаче, ако може господин Пеевски да не седи на тази маса и ако може ДПС да няма гарантирано място на масата на тези структури. И сега, в първи момент те ще кажат, ние сега ще ви размажем. Нямате шанс да си ходите. Ама какво ако вие, не ние, вие кажете няма да си ходиме. Няма да се откажем, ще навиеме трима човека, тук сме 700 000 човека, съобразявайте се. И те ако кажат, ама не. Ние ще кажем, айде, готови сме на преговори. Само искаме господин Пеевски да не е на масата и само искаме да няма запазено място за никой. И те ако отидеме на следващи избори, какво ще стане? Ами ако отидеме на последващи, какво ще стане? В един момент, ако биеме в една точка и вече знаеме точката, защото между идеята има паралелна държава, което е нещо мъгливо, и знаеме къде е мястото, където ако биеш клина достатъчно дълго, ще пропукаш системата, това е вече различна игра. И мисля, че е доста по-вероятно да се случи рано или късно, ако хората, ако вие, ако вашите хора около вас излизат да гласуват и разбират фокуса на двете ръце, едната, която се движи в едната посока, а другата в другата. Това е Унгария. Така. Така. Сега. Той е сен казан за много от победите. Аз само ще кажа няколко мои любими. И като ме питат, заслужаваше ли се влезе в политиката, само за тази линия даже си заслужаваш. Само за тази линия, примерно, си заслужаваше две години и половина да ни плюят. Това е всяко дете с диабет да има сензор. Това удължава средната продължителност на живот на 4000 деца с около 10 години. Те вече имат средна продължителност на живот като едно нормално дете. Не говоря даже за 1 милион човека над линията на бедност. Не говоря за всичките други неща, които се случиха. Дори само за това си заслужаваше. Което е проблем за тях. Защото ако само за тази линия си заслужава, значи ние няма да се откажем.
колкото и да ни бият. Ако вие не се откажете, и ние няма да се откажем. И няма да се откажем, защото тия неща ни мотивират. И тези хора това също много не го разбират. И пак един човек от другата страна на барикадата ми каза: абе, Кириле, за пръв път от 30 години виждам някой, който не краде, ама нищо не взима. Защо сте в тази игра, ако нищо не взимате? И първото нещо, което си помислихме, е, че сте глупави. После помислихме, че сте луди. А сега си мислиме, че просто сте живели прекалено много извън България и сте с различен чип, нямате чипа на балкански субект. Обаче това, което те не разбират, е, че всъщност повечето хора в България биха искали да има другата система. Кой иска да живее в латиноамериканския модел? Където малко на брой хора са много богати, а много на брой хора са много бедни. Никой. Мнозинството всъщност е при нас, не е при тях. Обаче на това мнозинство трябва да достигнем, като говориме от град на град и вие като говорите с всеки, който ви казва тези са измамници, тези са лъжци, вие да кажете, абе, само да ви кажа нещо повече. Вижте това или вижте онова. Рано или късно истината ще дойде. И дори да сме в опозиция. И тук, между другото, искам да ви се извина, за ако сте се почувствали в един момент с опасността или с страха, че сме ви предали. Защото когато се случи с глобката, много хора казаха: леле, тези момчета дали не ни предадох. Всъщност това, което направихме след 5 избора, решихме да видим какво, ако устоиме принципите си по-близо до тях. Но никога не преминахме линията. И на 17 март, когато ни предложиха и ни казаха само ротираме премиерите, и ето, подписвали сме договора за реформи, който искате, единственото, което сме махнали, са тези дати. Само тези дати махнахме. И ние казахме, или слагате датите, или не продължаваме с вас. Те това не могат да го разберат. Това се случи същото и с Слави едно време. Какво си се огледал в моя милиард? Ами не е твой милиарда. Ама ще ти падне правителството, ами да пада. Значи, ние ще държиме принципа, няма да ви предадеме. Да, може да правим още грешки. Да, учиме се по пътя. Да, това не е добре да се учиш, когато си на терен. Но предпочитам да се уча заедно, рамо до рамо с тези хора, с Асен, с Ники, с ясни принципи, отколкото да се уча, бидейки служител на една от другите партии, които са част от тази система. Сега, тук много се смяха в парламента заради думата плодовитост. Ха-ха-ха-ха-ха, колко смешно плодовитост. Всъщност плодовитост е броя деца, които една жена в България ще има по време на нейния живот. Колко са броя на децата? И 1916 година са били над 5 деца средно на жена в България. И от тогава тази цифра пада, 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 пада. Най-ниското ниво е 98 година, когато е близо до едно дете на жена в България. Ето как изчезва нацията. Нали? Това е демографската криза. И сега леко се повдига тук. Тук от 2008 година имаме една стабилност. Нали? Трябва да работим за стабилност. Само че много ниска стабилност. И 2022 имаме скок. Този скок може да има много фактори. Но със сигурност това, че има безплатни детски градини. Това, че данъчния кредит се качи за младите семейства толкова пъти. Това, че тези доходи се качиха. Тези неща няма начин как да не се отразят. Всъщност, демографската криза е резултатният проблем на всички други проблеми. Оказва се, че ако на едно семейство му осигуриш сравнително добро здравеопазване, добри доходи и безплатни детски градини, допълнителни данъчни кредити, като събере всичките тези фактори, има веднага скок. Българските жени всъщност искат да има деца. Просто трябва да им се даде възможността. И сега, докато много от така нашите критици казах, те ви надиграха, те бяха по-добри от вас, те са тактици, вие паднахте по гръб, как Борисов е най-добрия на тая игра и той винаги ще успее да ви надиграе. Това, което се случи, е, докато те си мислиха на кой министър, замминистър, как да му повлияят, как да говорят с шефа на МВР, така че следващите избори да имат някакво предимство, и всичките тези неща, ние искахме реално да смениме мисленето на хората за няколко много важни неща.
И това, което се случва е, че дори сега на тези избори, те не могат да направят нещо по-различно от това, което вече българите вярват. Всъщност единствената промяна е тази, която всички българи осъзнаят. Не нашите хора. Всички. Ако питате сега средния българин, България бедна страна ли е? Вече никой не мисли, че сме бедна страна. Вече всички мислиме, че сме богата страна, която сме много украдени. И това беше нещо, което нали сега го виждаме като нормално, но то не беше нормално преди 3 години. Или само преди 2 години и половина. Може да имаме президента на еврогрупата да ни кани в еврозоната вече. И да идва при нас и да казва, аз вярвам, че вие ще влезете следващата година. Ето тук сега за Стара Загора не можа да се справи според мен, но по тази тема, но се надявам, да, че ще може да се справи може би следващия път, за да няма тези въпроси, защо хората в общинската организация са на минимална работна заплата. Но Пазарджик го направи. Пазарджик имаха един кмет, който управляваше Пазарджик 16 години. Той беше собственика на града. Той беше човека, който колише и бесише. С скъпите коли, с тъмните очила, така южно-сицилиански вид, да. Този човек отдясно го би. И сега, вместо да се строи, примерно, един стадион в Пазарджик, както, примерно, се строят два стадиона в Пловдив, той ще вкара тези пари, които се отпускат от Министерство на финансите, за междублокови пространства. За градинки, за пейки, там, където са хората. И тук, може би тази година няма да се разбере, но след 4 години аз съм сигурен, че тази промяна ще бъде необратима за Пазарджик. Не само това, следващата кампания за местни избори няма да бъде гласувайте за нас, защото може да ви обещаваме нещо много хубаво. Гласувайте за този тип кмет, ако искате да ви се случат нещата, които се случиха в Пазарджик. За Пазарджик, примерно, нещо много интересно. Пазарджик са по-близо до София. Те също са на магистралата. Няма един чужд инвеститор в Пазарджик последните години. Защо? Точно заради кмета. Пловдив е по-далече от Пазарджик и там колко инвестиции се случиха. И тук даже не говорим за партии. Тук говорим за очаквания как да изглежда кмета на един град. Ако повече българи почват да осъзнаят това, старите схеми почват да изветряват. Ами как искате да ви изглежда премиера? Ако това ви го бях показал преди 2 години и половина, нямаше да е даже да има реакция. А сега вече знаем какво означава да имате един академик за премиер, който да влезе в Брюксел и да сте горди, че той представлява България. А от другата страна са тези двамата. Сега, да, този знае да гласува обаче като Германия, нали? Така беше казал, но не говори много. Но защо са и двамата? Знаете ли, що са и двамата? Защото ако гласуваш за този, получаваш и този. А ако гласуваш за този, също получаваш този. Те са всъщност слята и всъщност нашия бой, който ще почнем сега да осветляваме, е връзката тук. Ето това е. Тази връзка трябва да се счупи, ако искаме да имаме следващата стъпка на някакъв шанс за управление, но това не е толкова невъзможно. И сега, продължаваме промяната Демократична България. Това е другото нещо, което за 30 години се случваше по един начин, по който всъщност винаги разбиваше уста на демократичната ни общност. Една от големите цели на тази власт, паралелната, е нашата общност да бъде разделена на няколко бранда. Ако може да има реформаторски блок, ако може да има примерно Да, България, ако мога да има СДС, ако мога да има още няколко, разцепиш ли тази общност, тя изчезва от хоризонта. Едно от нещата, които направихме, въпреки упреците, въпреки че е много трудно в някои райони, ние събрахме. И когато я събереш, ти ставаш адекватен, ако тези 700 000 човека продължават да бъдат под една общност, всички други ще трябва да се съобразяват. И всъщност, явяването на тези избори като една коалиция е точно това. И те много се надяваха. Говориха с генерала, говориха с Христо, говориха с между нас. Всякакви начини да пропукат нещата, ми не се пропукаха. Да, всеки си има неговите кусури, но заедно сме по-силни. И заедно сме обединени и те не могат да направят това разцепление, което са се правили през много от годините назад.
Другото нещо, което се случи, е, че ние вече имаме 2.5 години опит. Вече имаме, всъщност, 4 областни кмета. Вече имаме над 60 кмета в страната. Вече имаме над 400 общински съветници. Това е една инфраструктура на промяната. Това не са 70 човека с една мечта. Това е армия от хора, които ще работят за това. И колкото и да не им се иска, тези 113 общински и районни партийни структури се случиха за 2.5 години. И това, което ние вече можем да кажем, е, че тези години, 2.5 години събрахме опит, разбираме как работи структурата на паралелната държава, знаеме къде да биеме, ще говориме с всички свободни хора, до които имаме достъп. Следващите 40 дена, всеки ден сме в различен град. Всеки ден. Ако и вие направите тези усилия, да говорите с 2 човека, които не ни харесват. Не тези, които ни харесват. И почнем да разказваме тази история. Рано или късно, мнозинството ще е повече от малцинството. Този фокус, където малцинството може да изима ресурсите на мнозинството, ще свърши. Така че, с това искам да ви благодаря. Всъщност, силата на промяната е във вас. Не е тези, на които сме тук, а във вас. И ако успеем всички българи, които са свободни, да го разберат това, рано или късно ще направим пропукване на тази система. Ние едно обещаваме, ние няма да се предадеме и няма да ви предадеме, ако и вие не се предавате. Благодаря ви. Господин Рибарски. Благодаря. Господин Рибарски. Имаме време за 1-2 въпроса буквално. Само за момент, да. Заповядайте. Значи аз въпрос няма да задам, но ще кажа нещо много важно, според мен. От едно известно време, може би от месец и нещо, и даже и повече, точно така в такива разговори, обясняваме, че промяната, всичко може да е друго, но показаха, че не са алчни за власт. И когато ми се усмихва на среща, им казах така. Тактиката, която беше приложена на ПП, е тази, която беше на реформаторския блок и после на патриотите. Казвам, спомнете си Валерий Симеонов как скача срещу Бойко Борисов. В крайна сметка ги укрути. Тука не можа. И това е силата. И тогава казвам другото. Трябва да се хвалите. Защото имаме неща, които можем да се хвалим и трябва да се хвалим. Конституцията, промените. Сякаш всички забравяхме ние откъде тръгнахме. А не тръгнахме ли от това, че президента не трябва да прави правителство? Защо? Защото има война. А той със своите кабинети променяше политиката на България. И аз съм гласувал за него. Това е положението. Но всичко това се забрави и днеска казваме, имаме Главчев. Да, но политиката не се сменя. Така че това е също голям успех за България. Така че хвалете се. Благодаря. Въпрос. Моят въпрос към вас е това обединение, което всички чакаме, демократичното на цялата общност, не става ли все по-далечно? Защото в момента след напускането на зелените, на коалицията, на СЕК, с създаването на Синя България и така нататък, единение на Христанов, няма ли вместо да ставаме по-обединени, да ставаме все по-разединени? Ами, директно да ви отговоря. В момента ще се създадат много такива партии с идеята да се разпилее вота, с една основна идея, този вот да отиде пропорционално, нали, който не мине 4% към ГЕРБ и ДПС основно, и те да могат да си направят заедно сита на правителство. Това им е плана. Така че в момента ще видите 1 милион отровни двойници на цялото нещо.
Но истината е, че двете партии, които могат да минат 4%, останаха заедно. Трите всъщност. Това е, което е на терен, въпреки че е много трудно. Има места, където организациите, знаете, много трудно работят заедно и така нататък. Нещо искаш ли да добавиш? Да, само да кажа, че всъщност, за всек пример, Коц Тубачийски, понеже листите, как се нареждат и така нататък, той няма да той излезе, но няма да участва в някакво друго обединение. Той пак продължи, дори след това, което анонсира, защитаваше Асен в комисията. В Бургас тези гласове няма да ги загубим. И тук това е следващото нещо, което нашата общност трябва да научи. Че целостта на общността не е задължително да бъде най-задължително всеки да бъде в някакво партийно място или да е в парламента. Ние просто не трябва да късаме гласове от общата възможност да бъдем представени. И СЕК, въпреки че приемам сега няма да са част от парламентарната листа, аз вярвам, че техните гласове няма да бъдат загубени. Това е процес. Всички сме хора, всеки има амбиции и неща, но осъзнавайки, че част от силата ни е да бъдем заедно, аз мисля, че тази енергия за обединение стои и е по-силна, отколкото отделните драски, които са нормални между всички нормални хора във всяка организация. Последен, може би, че... Първият въпрос е за Буташ и вторият въпрос за Турския поток. Какви пари плащаме ние всеки ден? Еми, директно ще ви кажа. Нали спомняте за безплатните лекарства, казах 45 милиона, че струват. Това са по 120 хиляди лева на ден. На Боташ, независимо дали ползваме или не ползваме, плащаме по милион на ден. 10 пъти повече, отколкото за безплатните лекарства за всичките хора в страната. Всеки ден. Следващите 13 години. И ако искаме да прекратим договора, трябва да си платим на куп за всичките тия 13 години. И това е щетата от един катамаран в един служебен кабинет. Па нека да ми кажат, че била грешна конституцията в новия вариант. Сега, може ли да ви помоля нещо? Първото е, като тръгнем да си тръгваме, да излезем навън, тъй като залата е заета от кинопрожекция, мисля. Второто е, имаше едни листчета. Моля ви, помоля тия листчета да ги извадите. И имаме една молба към вас. Напишете имената на трима човека, които в деня на изборите ще им се обадите, дали са гласували. Защото това е начинът да станат нещата. И след това си ги извадете в деня на изборите и им се обадете. Да ги подсетите просто. Такива, дето могат да забравят, да отидат на риба, да си седят вкъщи. Имаме тук 2-3 минути, наистина, не трима човека, които да им се обадите в деня на изборите, да отидат да гласуват. Да, благодаря ви.